мой гост тази вечер е икономистът Георги Стоев, Тракия Тех, за да коментираме ситуацията в икономиката на страната в контекста на високите цени на енергоносителите, инфлацията и всичките разговори, които се водят, свързани с мерки срещу COVID, подпомагане на бизнеса и прочие неща. Здравейте, Георги, чуваме ли се? Чуваме се, здравейте. Как виждате ситуацията към днешна дата? Ами, можеше да е и по-зле. Кратки отговор. Инвеститорски интерес остава относително жив. Не казвам, че е същия както беше преди пандемията. Напротив, доста по-различни са профилите на хората, които се интересуват от България, от инвестиционните зони в нея. Но ето за последната седмица на две откривания на нови предприятия съм бил. Сега разликата спрямо може би последния ни разговор е, че и двете са чисто български, и като инвестиция, и като менеджмент, и като ноу-хау. За разлика от предишни години, когато сме говорили основно за чужди инвеститори в нови производства. А какви са тия предприятия? Кажете ги, дайте малко детайл. Най-скорошното, на което бяхме свидетели, е предприятието за прецизна оптика KimCoop, което се премести от Панагюрище в Тракия икономическа зона с доста висок профил на добавена стойност на едно работно място. Вие знаете, в мехатроника и в Automotive хората произвеждат около 20 хиляди евро добавена стойност на година. Това е производителността на едно работно място средно. Тук говорим за едно предприятие, което произвежда пъти повече от това, поради единствената причина, че прави скъпи неща, макар и да не е в Tier 1 доставките за индустрията. Той може и да е малко по-назад в добавената стойност като верига, все още, но висок потенциал за високопроизводителни работни места, съответно лесен достъп до инженерен талант. Това е много любопитно, което казвате, че се е променил инвеститорския интерес. Казвате, не е същия, но го има. Какво се променя в профила на инвеститора? Че не са чуждестранни, а са български ли? Със сигурност много по-често говорим за български начинания, за български инвестиции и за предприятия, които или разширяват своята дейност чрез втора база в друг град, в друга зона, или буквално преместват своята дейност поради, да речем, демографски причини, пазар на труда и други. Но това, нали, както е лошо за едни градове, така е добре и за други. Самата визия на инвеститорите се променя от масови работни места с относително ниска добавена стойност, съответно виждане на конкурентни предимства в евтиния труд, към работни места с доста по-висок добавена стойност и с съответно други конкурентни предимства, по-скоро в кастомизацията на производството, в специалните поръчки, когато говорим за машиностроенето, а не толкова за това, че стават евтино и как да кажа, че хората са евтини и нещата са евтини, които се произвеждат в България. Е, как се променя профила на кадрите, които са най-търсени в икономическа зона Тракия в момента? Какво е положението? То винаги най-търсените кадри са със среден технически профил. Всеки работодател има предпочитание хората да са с някакъв бекграунд в STEM обучението, т.е. да са завършили, да речем, техническа гимназия в областта на електротехниката или в машиностроенето. Това е идеалният сценарий, но не винаги се случва така. В общия случай голямата част от работодателите подготвят своите кадри на входа на работното място, като всъщност те са готови да наемат хора, които нямат тази предварителна подготовка, тези натрупани умения вече. Така че голяма част от предприятията знаят и го правят. Те всъщност създават работна сила, те създават нови кадри и това се утвърди като една традиция
специално в Тракийската зона, но мисля, че и в останалата част на България работодателите са напълно наясно с това. Какъв е тонуса? Каква е кондицията на компаниите в Тракия икономическа зона? Питам по този начин в контекста на скъпите цени на енергоносителите, нали? Ами, драматични са промените на пазара на енергоносители. За компании, които са тежко зависими от, да речем, електричеството, това може да е фатална година. Нали? Има такива, които буквално опитват да оптимизират ден за ден, други, които планират съкращения на производството и така нататък. Но такива са нещата към момента. Ще видим след тази зима кой оцелява общо взето. Да, любопитно е, защото работодателските организации се готвят за протести и ще излизат на протест заради цените на ток. Ами, те малко след дъжка чулка. Те трябваше тези протести или там лобийските механизми, с които разполагат, да са ги задействали много преди да се стигне до тази екстремна ситуация, защото сега мисля, че малко нещата ги изпреварват тях самите. Може би трябва да се опитат да си правят анализите малко по-превантивни, отколкото постфактум. Добре, как ви изглежда опцията държавата да се намеси чрез някакви директни помощи за бизнеса? Сега ще ли да начисляват по 50 лева на мегаватт час или нещо такова, ама това на 500 лева цена или на 600 не е много релевантно? Вие ме познавате добре, аз не съм от феновете на държавната протекция и държавните помощи. До сега не съм чул анализ, който да подкрепя с положително, да речем, последната мярка 60 на 40 след COVID, която беше замислена. Сега доста скептичен съм към такъв тип решения. Не съм видял някакъв анализ, който да е разходи и ползи, който много ясно и категорично да покаже, че ще има смисъл от такава мярка, но нека да видим такова предложение, ще го анализираме. Да, ама в другите сигурно държави го правят. Аз затова питам по този начин, защото дори на домакинствата има директни плащания към хората, за да се оправят по-лесно в тази ситуация. Да, за домакинствата е някакси по-ясно, защото това е социална политика, не икономическа. Докато когато говорим за помощ към даден сектор, а не към друг, или пък помощ към едно предприятие, но не към неговия конкурент, тогава има буквално намеса в пазарните механизми и съответно изкривяване на стимулите да се прави бизнес. Така че доста различен е модела, по който се подпомагат, да речем, бедни хора и начин, по който се подпомагат бизнеси, които заявяват, че ще фалират, ако не бъдат подпомогнати. Еми, дама, в България е много характерно да има енергоемки производства. Даже гледах някакви актуални данни, според които 4,5 пъти по-енергоемка е единица продукция в България спрямо средното за Европа. Да, за щастие, може би това вашите зрители не го знаят, но растящите сектори в икономиката, те са два в общи линии. Единият е IT сектора, това всички го знаят, а другите са сектори, които гравитират около мехатроника и аутомотив. Нали, там се създават нови работни места, там расте икономиката. Навсякъде другаде тя се свива. Свива се в текстила, свива се в пластмасите, свива се в металите, стъклото и така нататък. Добрата новина е, че тези сектори, които са много зависими от енергията, всъщност се свиват. Така че дългосрочно вървим по правилния път. Добре, като аз пак да питам за мерки, защото насякъде в цял свят държавите правят някакви неща сега в пандемията. Нашето правителство какво прави и какво трябва да прави според вас? Въпреки че сте противник на тия подпомагания. Не, аз може би трябва да го кажем малко по-директно. В крайна сметка, достатъчно тежко облагането на бизнеса в България с акцизи, с ДДС, с осигуровки, за да си позволи държавата в ситуация, в която се оформя потенциален излишък бюджета, да намали някои данъчни ставки. Така че съвсем легитимно би било някой от
кандидатите за новия парламент партии да включат и това в програмата си. Аз не съм ги чел, но казвам, че потенциално има ниша за такава риторика в икономическата политика. Че той е даже точно наопаки, защото нали, се говори сега усилено, че има план за увеличаване на максималния осигурителен доход. И това е нещо, което би засегнало най-вече компании в IT сектора, да речем, там където има ръст. Ами да, не само, но IT сектора ще го усети най-бързо и най-вероятно най-така гърмогласно ще кажат, че всъщност това пречи на сектора, но доста хора ще бъдат потърпевши. Това си е пар екселанс дигане на данъците. Нали? И всяка партия, която го заяви, че го подкрепя и че го предлага, влизайки в парламента с нашите гласове, всъщност казва, аз идвам да взимам повече пари от вас, от вашите пари. Така че това е честният начин да се комуникира. Сега какво ще ги правят тия пари, трябва да обяснат. Нали, за какво им трябва, временно ли им трябват, за дълго ли им трябват. Еми, трябват им, за да вдигнат пенсиите. Ами, това е окей. Например. Това е окей, но... Това е легитимно. Това е легитимно. Въпросът е да се покаже, че излишъците не стигат, да се покаже, че не може да се оптимизират други пера, да речем издръжка на Министерството на спорта или на нещо друго, и оттам да се насочат средства към пенсиите, ако пенсиите са топ приоритет за всички партии, независимо дали са десни или леви. Но това по никакъв начин не означава, че бизнесът трябва да го отнесете с по-високи данъци. А как гледате на хипотеза или на сценарий, при който компаниите се опитват да компенсират високите цени на енергията чрез намаляване разходите за труд? Ми, много трудно ми се струва цялото това упражнение, защото българските средни разходи за труд на годишна база растат с около 8%. Говоря за растящите сектори отново. Значи, за да задържите персонал, вие в вашите разчети и вашите бизнес планове трябва да сте наясно, че всяка година едно работно място ще струва с 7-8-9% по-скъпо от миналата година. Така че в момента, в който един бизнес почне да прави обратното, той по-скоро ще почне да губи хора. Така че не ми се струва изобщо изпълнима такава стратегия. По-скоро може би е някаква риторика, която използват работодателските организации, за да кажат на правителството, ако не ни помагате, ще има безработица или нещо такова. Ама то е ясно. То, ако продължат шоковите нива на цени на тока, то е ясно, че някои фирми ще трябва да затворят, защото те не могат да се продадат продукцията. Те не могат да произведат на конкурентна цена, съответно хората ще трябва да отидат в бюрата по труда. Така че това някакси няма нужда от много сложни схеми, за да се разбере този механизъм. А вие, доколкото разбирам, имате някакви конкретни данни и информация за Пловдив и за работните места там. Какво се случва в региона? Ами там, значи, 2020 година се сви индустрията с около 4000 работни места. Вие знаете, Пловдив е най-големия индустриален център. Бяха около 75 000 работни места в производството. Сега сме на около 71 хиляди, но голямата част от тези 4 хиляди бяха свивания в индустрии, които така или иначе се свиваха. Това са най-вече облеклата и текстила и някаква част от храните и напитките. Той бизнес като символ на началните години на прехода, шиенето на ишлеме, колко бяхме горди, че в България се шият някакви дрехи на световно известни марки и така. Това умира ли вече като бизнес? Умира. Стабилно умира. Но най-вероятно след 10 години ние ще говорим по същия начин за някакви други сектори, като кабелите за автомобили и някакви такива там пружини и други неща. Но явно, че едно стопанство, което минава през такъв преход, трябва да мине през своите етапи. Няма как да се прескочи от страна, която си прави лютеница и буркани основно и метал. Изведнъж да почнеш да правиш, нали, някакви супер хай-тек неща. Нали, произвеждаш Тесла, грубо казано. Явно се минава през някаква градивна еволюция и това с текстила и шлемето и облеклата е зад гърба ни.
Като заговорихте за хай-тек работи, какво става с закона за икономическите зони? Нищо, за което да съм информиран. Знам, че докато имаше редовно правителство, имаше доста сериозен така, екип, който работеше мултидисциплинарно по закона. Но след това малко съм изгубил нишката, докъде стигнаха нещата, след като България влезе в тази политическа спирала с служебно правителство и предсрочни избори. Ясно. Убеден съм, следите дебата за въглищните централи за региона Марица-Исток. Премиера каза на една среща с бизнеса, организирана от Капитал, че България ще се откаже от въглищните централи през 2038. Това как ви звучи? Звучи ми малко като стратегически ход спрямо Брюксел. Нали? Нещо, което трябва да се търгува с Брюксел. Сега не знам какво е замислил премиера. Изобщо има ли някаква идея за това нещо, което казва. Точно това беше условието, за да може да се внесе по-бързо тая българска част от плана за възстановяване и устойчивост. И всъщност това беше, как се казва, разковничето да определим дата, в която ще се откажем от въглищата. Ами ако това свърши работа, берекет, както се казва, да вървим напред, да продължаваме напред. Аз мога да го изкоментирам от гледна точка на макроикономиката на Южна България, в която Стара Загора е изключително важен клъстер от хора и от производство. Ако това, разбира се, е интересно за вас. Интересно е, разбира се, защото Стара Загора по принцип е един от индустриално най-развитите региони в страната. Поне така сме свикнали да го виждаме в последните години. Точно така и риториката, която чувам, че колегите, които работят по-активно там, или хора, които са активни за реформата на въглищните централи, е, че едва ли не хората, които бъдат освободени, няма да има къде да работи, това ще бъде социален проблем. Просто искам да ви уверя, че тези хора много бързо ще си намерят работа. Нали, хората, които решат да не се пенсионират, ако могат да се пенсионират, решат да останат активни на пазара на труда, мога да ви уверя, че в Южна България, на запад от Стара Загора или дори на изток от Стара Загора, към Сливен и Ямбол, където се развива силен клъстер от нови предприятия с потенциал за нова индустриална зона, мога да ви уверя, че тези хора много, много бързо ще бъдат погълнати на пазара на труда дори с по-високи възнаграждения, защото пак, нека повторя, в Мехатроника и Аутомотив ръста на заплатите е над 8% средногодишно. Не знам каква сигурност очакват те да имат в държавните централи или или в свързани с тях сектори на услугите, но ако отидат да работят в растящите динамичните сектори, ще имат по-високи заплати и по-бърз ръст на своите доходи. И още повече, че има и, как се казваше, фонд за справедлив преход или нещо подобно от европейски пари, които да помогнат за квалификацията на тия хора, които биха останали без работа. Ами мисля, че ще бъде полезно при всички случаи, когато работодателите в машиностроенето, например, взимат нови хора, те са много щастливи тези хора да са имали опит в машиностроенето преди, но никога това не е било водещ фактор. Нали? Много хора от машиностроенето всъщност взимат работна сила, която има опит в енергетиката или пък в услугите. Така че това не е толкова драматично, че човек е работил в мина или в ТЕЦ, за да отиде да работи в производството. Добре, Георги, какво да кажем на финала на нашия разговор? Започнахме от там, че положението не е чак толкова зле, колкото би могло да бъде. Гледах данни, че Световната банка е повишила прогнозата си за растежа на икономиката в България от 2 и нещо на 3 и нещо за тая година става дума. От друга страна, Кристалина Георгиева запази поста си в МВФ. Какво да кажем за финал? Ами хубава реплика ми подхвърляте с прогнозата за БВП.
Бих посъветвал вашите зрители да погледнат не само прогнозата за реалния брутен вътрешен продукт, но и за номиналния брутен вътрешен продукт, който е доста интересен индикатор. Той показва как в пари, в левове расте произведеното в България и там ръста ще ги изненада колко по-голяма, отколкото може би са очаквали.